Ви, на всички искам да ви кажа, че много се радвам, че цялата е пълна. Виждам всички познати лица. Нашето семейство отново е заедно. Отново сме, както винаги, нечерно-бялата Коледа, всички заедно. И искам да ви пожелая една хубава 2012 година, напук на всички прогнози, тя да бъде по-добра и по-успешна за отбора и за нас като цяло. На власт имащите, които и днес са тук, специално искам да им обърна внимание, Локомотив се нуждае от много, много грижа. И затова надявам се и призовавам да ги погледнат и да ни помогнат, защото нашия дом има нужда да стане такъв, какъв го виждаме на тези картини. Съберете всички сега за една снимка за спомен, малко по-напред, за да е по-лесно на фотографите, защото много упреци получихме от тях.